Здравейте, потребители на VBOX YouTube. Аз съм DarkBlock30. В VBOX снимам за MyDona Game Dona TV и Денислав 2308. Моля, гледайте клиповете ми. В YouTube снимам за Simpar2002. Скоро в VBOX ще изпоменям регистрацията на Денислав 2308 на Simpar2002. Така, първото, което може би не знаете, е, че ако ходите клекнал върху LED, то ви забавя. Ето. Второто, ако ходите на LED върху Dirt, пак става същото. Ето. Все едно и също. Така, сега ще ви покажа второто. Второто нещо, което може би не знаете, е, че ако санд или гравел пада върху торч, торча ги унищожава. Ето. Третото нещо, което може би не знаете, е, че ако вода и лава се слеят, се получава Cobblestone. Ето. Така. Четвърто, което може би не знаете, е, че ако сложите лава върху водата, се получава Obsidian. Ето. Ако сложите така едно блокче над водата, се получава Stone. Опа, се забравям да си сложа кофта. Извинете ме за това. Ето, получава се Stone. Опа. По-късно ще го изглася. Петото е, че не можете да отваряте чест върху дърво, не можете да го отваряте чест върху чест, не можете върху дърт, не можете върху вълна, не можете върху табели, можете върху стълбички и не можете върху необработен дърво. И това беше всичко от мен. Гледайте клиповете ми и довиждане, ще се видим скоро.